Здравейте на всички, аз съм Недис и едва ли някой ме помня от вас, но това е нормално, защото все пак последният клип, който правих, беше преди 2 години, а този клип е видео отговор на клип на Мирела Диско, в който трябва да отговоря на някои въпроси, които са: как те нарича семейството? Ами най-често Недис, по-рядко Неди. Какъв странен навик имаш? Да се чопля ножичките, кожичките и ногтите на ръцете. Каква странна фобия? От стари мостове, няма значение дали са дървени или метални, страх ме. Коя песен тайна спускаш? Няма такава песен, която да спускам тайна. Какво те дрази? Въпреки че обичам да излизам по дискотеки, барове и така нататък, много ме дрази шума. Особено ако е някое малко помещение, бъркаме в задните, в 4 буквите с боксова ръкавица. Какво правиш, когато си нервна? Преди пуших. Сега си играя с кожичките и ногтите на ръцете и спускам чалче, за да ме разпусна. На коя страна на леглото спиш? Лягам централно, събуждам се лайко в лево. Може ли да правиш нещо странно с тялото си? Принципно да. Ама не мога да ви покажа. Какво си поръчваш за пеене, когато ядеш? Бира или минерална вода. Време е за лягане. С какво съм облечена? Амски тениска зимата, лято са шорти и потник. А в навечерието на нова... Това беше, нали? В навечерието на нова година ви пожелавам всичко най-хубаво през 2013. Нека е по-успешна и не донесе само хубави и положителни емоции. Чао, мерси, че ме гледахте.